За да имате суперспособности, не е необходимо да живеете във вселената на Марвел. Това е възможно и в действителност. Достатъчно е просто да сте родени с генетични мутации. Те могат да дадат на човек свръхсила и свръхскорост, да го имунизират срещу отрова или дори да превърнат костите му в бетон. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви разкажа за тези и други генетични мутации, които ви надаряват с суперспособности. Свръхскорост. За да станете супер спринтьор, трябва да прекарате хиляди часове на стадиона, изминавайки кръгове един след друг. Само чрез изтощителни тренировки можете да се научите да бягате по-бързо и по-бързо. Или като вариант може да се родите с мутирал ген ASTN3. По принцип този ген присъства във всяко човешко тяло, но в някой той мутира и произвежда белтък алфа-актинин-3 в излишък. Този белтък е отговорен за контролирането на бързо съкращаващите се мускулни влакна, които ни позволяват да бягаме. Увеличаването на количеството му води до експлозивен прилив на мускулна сила. В резултат на това, човек с мутирал ген може да тича много бързо. Спринт дистанциите се отдават на хората с тези способности много лесно. Между другото, учените казват, че има две версии на този ген. Спортистите, които имат и двете версии, се представят много по-добре от колегите си, които не са имали генни мутации. Потенциално учените могат да се научат как да направят тези мутации изкуствено и след това да могат да превърнат всеки човек в спринтьор, който даже може да се състезава с Юсейн Болт в състезание на 100 метра. Имунитет към отрова. Отровата е страшна сила. Понякога само една капка отрова е достатъчна на човек да почине. Но отровата не е опасна за всеки. Например, жителите на аржентинските Анди имат имунитет срещу отрова, който може да се нарече суперспособност. Шведски учени, които са изследвали ДНК на жителите на аржентинските Анди, са установили, че техният генетичен код съдържа променена версия на гена AS3MT, който прави тялото им имунизирано срещу арсен. Причината е, че отровата се съдържа в скалите на района и се отмива от тях от подпочвените води. Водата, която пият тези хора, съдържа доза арсен, която надвишава нормата цели 80 пъти. Но въпреки ежедневното излагане на смъртоносния метал, местните остават напълно здрави и всичко това благодарение на ген, който е мутирал след хиляди години. Арсенът не се натрупва в тялото на аржентинските местни жители, така че хората, които имат този ген, могат да консумират толкова арсен, колкото искат. Няма да им стане нищо. Сега се смята, че около 6000 души са носители на този ген. Имунитетът срещу отрова, макар и страхотна суперспособност, едва ли е практична в съвременния свят. Но какво ще кажете за суперспособността да научите всичко наизуст или да бъдете ограничени до няколко часа сън? Със сигурност ще бъдат по-полезни. Изгледайте видеоклипа до край, за да научите за тези и други суперспособности, произтичащи от генетичните мутации. Да не изпитваш болка. Всеки от нас си спомня онези сцени във филми с любимите ни супергерои, в които злодеи се бият с супергерой, а на тях не им пука и не им става нищо. Супергероят изобщо не изглежда да изпитва болка. Това също е възможно в действителност. Някои хора по света не познават чувството на болка, а цялата тайна е в гените. Генът SCN11A определя количеството натри в клетките на тялото. Ако мутиралият ген понижи нивото на натри, нервните клетки нямат достатъчно вещество, за да изпратят такива сигнали, които прави така, че тялото не възприема болка. Просто казано, поради аномалия в гените, носителите на тази особеност не разбират кога ги боли. Цял ден могат да си бият котрето по нощното шкафче и няма да усещат нищо. Готино е наистина, но всъщност не съвсем. Защото тези хора не изпитват болка и не разбират кога са били наранени и затова се нараняват много често. Носителят на такава особеност може да не забележи как е получил сериозно счупване на кост или как е стъпил на пирон. В някои случаи тази особеност е много опасна, но има и плюсове. Учените изучават мутиралите гени на тези хора, надявайки се да разработят нови революционни болкоуспокояващи. Някои хора не забелязват чупването на кости, докато други просто никога не ги чупят. Стоманени кости. Това е следващата суперспособност в тази класация. Дължи се на интересна генетична способност. Хората с стоманени кости имат мутация в ген LRP5, който отговаря за плътността на костите в човешкото тяло. При обикновения човек този ген поддържа плътността на костите на нормално ниво, достатъчно за да предпази костите от счупване при умерено натоварване. При хората с мутация генът поддържа костната плътност на невероятни нива. Мутацията прави костите много здрави, широки и плътни. Учените дори сравняват костите на такива хора с бетон или желязо. Необходими са много усилия, за да ги счупят. Звучи страхотно. Счупванията не са ужасни за такива хора и това е прекрасно, но не всичко е толкова розово. За всичко трябва да се плаща, а хората с мутирал ген LRP5 плащат със здравето си. Страдат от износване на ставите си и понякога се сблъскват с ужасни странични ефекти, например загуба на слуха.
Липса на страх. Ако сте гледали сериала Loki and Kay, тогава си спомняте как Кинс, използвайки един от ключовете, се отърва от страховете в главата си. Изненадващо, но това е възможно и в реалния живот. Това не изисква никакви магически ключове. Достатъчно е да се родим с рядката болест на Урбаха Вите. В някои случаи болестта само претъпява страха, но понякога страхът е напълно непознат за човек с патология. Отсъствието на страх е истинска суперспособност. Може би бихте искали да я притежавате, но ако погледнем, то тя има много повече минуси, отколкото плюсове. Хората, които не познават страха, са способни на най-безразсъдни и дори безумни постъпки. Те могат да хващат отровни змии с усмивка на лицето, да бягат към престъпник, който държи нож в ръката си, да се втурват по стръмни скали и покриви, да пресечат пътя без да се оглеждат и така нататък. Тези хора не могат да реагират адекватно на опасни ситуации. Просто им липсва механизъм за оцеляване. Някои от тях не само не изпитват страх, но дори не разпознават тази емоция от другите хора. В допълнение, пациентите с Урбаха Вите имат други симптоми и проблеми. Най-лошото е, че все още няма лек за болестта и лекарите могат да предписват само лекарства за облекчаване на симптомите. Способността да научавате всичко наизуст. Сесиите в университетите приключиха преди месеци, а в някои университети те все още продължават. Сигурен съм, че в това трудно време студентите мечтаят за суперспособност да научат всичко, за да не изгорят на изпита. Някои хора имат късмет, те имат тази способност от раждането си. Тези хора се раждат със синдрома на Савант. По правило, такива хора имат феноменална фотографска памет, но в други случаи особеността се проявява по специфични начини. Количеството запомнена информация при такива хора е просто невероятна. Например, американецът Ким Пик запомня до 98% от информацията, която чете и помни наизуст съдържанието на хиляди книги, за което го сравняват с компютър. Стивън Уилчер може да лети над мегаполис с хеликоптер и след това да начертае подобна карта на града. На рисунката дори броят на прозорците в сградите ще бъде точен. Всичко това е много готино, но тази способност има недостатъци. По правило савантите са непълноценни. Някои хора показват признаци на умствена изостаналост, а някои не могат да говорят. Способността да се наспиваш за по-малко време. Студентите мечтаят не само за способността да запомнят всичко наизуст, те също биха искали да спят възможно най-малко и все пак да се наспиват. Но за какво да говорим? Това вероятно е мечтата на повечето хора на нашата планета. Представете си колко готино е да се наспивате не за 7, 8 или 9 часа, а само за 3. В това отношение хората с мутиралия ген HDEC2 са големи късметлии. Благодарение на тази генетична особеност те могат да спят от 3 до 4 часа, да се събудят и да се чувстват възможно най-енергични и будни. Те не спят през деня и имат много енергия. Това означава, че те могат да успеят да направят много повече неща от обикновените хора. Освен това, те се характеризират с особено висока продуктивност. Суперсила. Една от най-известните суперспособности е, разбира се, суперсила. За да си човек с суперсила, трябва да прекараш години, да тренираш упорито и да ядеш буквално на час, или просто можеш да се родиш с миостатинозависима мускулна хипертрофия. При хора с тази генетична особеност миостатинът не действа правилно. Той не блокира много мускулният растеж, поради което мускулите при тези хора растат много активно. Такива хора са поне два пъти по-мускулисти от обикновените хора. Освен това, особеността се проявява почти от раждането. Лиам Хоекстра е роден в Мичиган през 2005 година. На 8 месеца момчето вече е знаело как се издърпва штангата, а на възраст от година и половина е помагал на родителите си да месят мебели из къщата. Не много хора в нашия свят притежават тази способност. И учените се опитват да изследват. Смята се, че чрез изучаване на мутирали гени, един ден може да успеем да лекуваме мускулни заболявания като дистрофия. В коментарите споделете, каква супер способност притежавате. Аз бях Айхан Имфая, приятели. Ако този видеоклип ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове. И също така не забравяйте да споделите видеоклипа в социалните мрежи. Именно по този начин вие помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!